Много се радваме, че сте с нашия нов епизод на подкастът ни Бизнесът през очите на младите, в който си говорим за бизнес, предприемачество, личностно развитие и много други и интересни теми, заедно с подкастът Гласът на младите. Днес при мен е Емануил Мавродиев. Той ще бъде наш гост днес. Емо, здравей! Много ми е приятно да си отново тук и да си говорим с теб за още по-интересни теми, свързани с предприемачеството. Благодаря ти за поканата, Марти. Аз също съм много развълнуван за днешната ни тема. Ще си говорим за социално предприемачество. Една много коментирана тема, но може би според мен тема, която някои хора се чудят точно какво е. Нека заедно с теб, преди да продължим с нашия разговор, да дефинираме какво е социално предприемачество. В основата си всяко предприемачество е разрешаване на проблем. И то по един финансово устойчив начин. Като тук в социалното предприемачество, или поне от моята перспектива, фокусът е върху проблем, който е социално значим и стойността, която това ще даде на обществото, а не толкова върху печалбата, която ще бъде генерирана. Но за да бъде самия бизнес устойчив, това е свързано с финанси, които идват към този бизнес, за да може да се покрият всичките ресурси, тъй като ако няма приток на пари, идеята няма да е устойчива и в някакъв момент ще замре. И всъщност тук с теб за начало разбиваме мита, че много хора смятат, че социалното предприемачество означава да правиш нещо без да печелиш от него, да го правиш единствено защото ти харесва да го правиш. Да, но според мен тук може да направим разграничаването между хоби и социално предприемачество, тъй като правим някои неща просто защото ни носи удоволствие като хоби. Ние нямаме толкова очаквано това да бъде финансово устойчиво. Но когато говорим за предприемачество, това е свързано с устойчивост в времето, което е свързано с и финансови измерения. Това не означава, че го правим за да печелим като основна цел, но печалбата е част от здравословността на един бизнес. По какво се различава един нормален бизнес от един социален бизнес? Защото реално погледнато, както си говорихме и с теб в предварителния разговор, всеки един бизнес под една или друга форма решава някакъв социален проблем, който е от нашето ежедневие и се сблъскваме с него, но какво пък е по-различното и всеки ли бизнес може да се нарече социален? Това е много интересен въпрос, Марти. Според мен има едно такова понякога не изказано дори мнение, че да правиш бизнес е нещо лошо. Е черна работа, сякаш ти искаш да се възползваш от хората, сякаш всичко се върти около печалба, всичко се върти около пари, което според мен е голям мит. В основата на бизнеса е ти да носиш стойност, ти да разрешаваш проблеми. И тук много големи компании, за да се представят добре в очите на обществото, те организират инициативи, които се наричат CSR, Corporate Social Responsibility, или ние да покажем отговорност към обществото, затова ние ще засаждаме дръвчета, затова ние ще направим маратон с благотворителна цел, което е нещо супер. Но за мен тук по-дълбокият проблем е сякаш ти да правиш бизнес, ти да разрешаваш проблеми, ти да наемаш хора, ти да стимулираш икономиката, сякаш това не е добро само по себе си. Сякаш ние трябва да изкупим факта, че ние сме бизнесмени или факта, че ние сме част от бизнес. Така че според мен е много важно да осъзнаем, че всеки един бизнес, който е почтен, който помага на хората да живеят по-добре, за мен той има социален елемент, като тук фокусът в социалния тип бизнес е, че имаме много голям фокус върху мисията и печалбата не е на всяка цена, но по-скоро устойчивостта е важна. Това е много интересно. Наистина нещо, което ми хрумва сега е, че можем с теб да дадем примери за социални компании, така че горе-долу да разграничиме това всъщност какво е социален бизнес и какво е нормалният бизнес. Нали? Като тук можем да дадем за пример и Foodie, и Foodbox, които са платформи, едни страхотни платформи, от които може да си купите храна с намаление. И по този начин те всъщност се занимават с това, че спасяват храната, тя да не бъде изхвърлена, като можеш ти да си я вземеш с отстъпка, като храната е напълно годна за ядене и така нататък. Няма абсолютно никакви проблеми, но те помагат с това след известно време, когато извърши срока, тя
да не бъде изхвърлена. Може ли да дадеш ти други примери за така социално предприемачество от нашия живот и от нашето ежедневие, за които така хората, предполагам, някои не са чували? Да, първата идея, която ми хрумва предвид темата на нашия разговор е програмата Mentor the Young или Ти иноватор, която дава възможност за млади хора да се свържат с ментори, с други успешни хора, което за да се случи, това изисква работа на хора, това изисква ресурси, това изисква място, където това да се случи, което е свързано с финанси. И за да бъде една такава организация устойчива, това е свързано с приходи, за да се покрият разходите и времето на хората, които участват в това. А друг пример, който е може би по-универсален за хора, които може би не са в нашата нашата възраст, е пекарната в Варна, която е Радост, където има млади хора, които имат различни физически или ментални предизвикателства, ако мога така да се изразя, и те правят хляб, правят различни видове корабийки, които всеки човек, който иска да подкрепи тези хора, може да отиде да си купи. По този начин се създава възможност за хора, които може би било по-трудно да бъдат наети на друго място, те също да имат препитание, те също да имат социална среда като работа. И да, това е една много добра инициатива, която създава стойност за обществото, за хората, които ще посетят и ще си купат нещо от пекарната, но и дава възможност за работа на хора, които може би в друга среда би било трудно да се реализират към момента. Това е изключително интересно и много хубаво, че има всъщност бизнеси, които се обръщат към тези хора и като цяло се занимават с социални каузи, защото е много важно всички да бъдат ангажирани под някаква форма, независимо дали е с Ти иноватор или с Mentor the Young или с пекарната, която ти спомена, Радост във Варна. Това за мен е изключително важно да има социална ангажираност, независимо на каквато и да е възраст. Да, и тук според мен е изключително важно ние да акцентираме върху това, че е добре за всеки един бизнес да развива своята социална част. Не говорейки за социално предприемачество, че това става въпрос отново за носене на стойност и за качествен тип работа. Това, че даден бизнес е социален, това по никакъв начин не подрива стойността, която той носи и качеството на продукцията. Това е много интересно. Ако сега нашите слушатели имат идея за социален проблем, който мислят, че могат да решат, какви са първите стъпки, които те могат да направят, за да достигнат до това, че дали наистина, ако има и след това какво да направят, за да могат да стигнат до реализацията на тази идея? Да. Първият въпрос тук е кой има този проблем? Каква е групата на хора, които са потърпевши? И наистина човек, който има тази кауза на сърце, да отиде да си поговори с тези хора и да разбере малко повече за техния живот, техните предизвикателства, да валидира това, което той има като представа за този проблем, дали отговаря на реалността, тъй като понякога представата, която имаме в нашия ум, не отговаря на реалността на тези хора. И беше много интересно, тъй като аз не случайно споменах пекарна Радост. Участвах като студент в едно състезание, което беше фокусирано върху социално предприемачество, Innovation Station, което се случи в Американския университет в Благоевград. И беше много интересно, тъй като ние започнахме с това да им помогнем така, че те да имат по-голяма видимост, повече хора да знаят за тях и да могат да се възползват от продукцията им. Но това, което си мислихме като решения, се оказа, че те вече са ги тествали и много голяма част от тези неща не работят. И за нас беше много полезно ние да си поговорим с мениджърите на тази пекарна и те да ни разкажат какво са пробвали. И това наистина ни предизвика ние да отидем да мислим на следващо ниво. Защото много често първоначалното решение, както си говорихме и в миналите разговори, не е това, което работи. И ние трябва да се задълбочим, да разберем причините, да разберем контекста и чак след това ние може да адресираме реалните проблеми. Не само това, което ние си мислим. Има една много интересен фреймворк или система на мислене, която идва от продукционната система на Toyota и това е да задаваш 5 пъти защо. Тоест ти имаш определен проблем
и питаш каква е причината на този проблем. И ти достигаш до някаква причина и след това питаш защо. И по този начин стигаш до първопричината или корена на този проблем. Така че това е моето насърчение. Не знам, каква е твоята перспектива тук? Това е много интересно. За мен работи също по същия начин. Трябва да винаги да си задаваме въпроси, защото най-вероятно виждаме някакви решения на даден проблем, който вече може би са тествани и след това просто ние трябва да говорим с хората, на които да решаваме проблема, защото както си говорихме и с теб в предишните епизоди, всъщност обратната връзка е изключително важна за това как ние можем да подобрим дадена услуга или продукт, като ако не се допитаме до тях, според мен ще е изключително трудно. Защото най-вероятно до това, до което сме се сетили ние, може би някой от тях се е сетил и вече го е тествал, тъй като те се работят в кухнята, ние го поглеждаме отстрани като страничен наблюдател и си казваме, хей, това може да работи, но всъщност да е нещо, което вече е тествано и не работи много. Така че аз мисля, че трябва да се тества и че тук в Благоевград има изключително много възможности. Сега като не е много голям град, не сме нито малък, не сме нито супер голям, може би сме някъде по средата, по-към голям град, но същевременно дава много възможности за реализация на различни проекти, така че нашите зрители, ако са от Благоевград или пък откъдето идеи, могат спокойно да тестват своите идеи. Предполагам, институциите са отворени за такъв тип инициативи, така че да погледнат, да влязат вътре, да разгледат, да тестват. Има много възможности, които те могат да реализират, особено когато все още са ученици или пък студенти. Както каза, ти участвал си в Innovation Station на Американския университет, който дава изключително много възможности и така практически знания. Да, напълно съм съгласен. Човек, когато има идея, трябва да действа, защото ти докато говориш, ми дойде тази визуализация в съзнанието, че много често самия процес е като един айсберг. Ние виждаме, може би, върха на проблема или ние виждаме някой какво преживява, но само в самата интеракция с хората ние може да стигнем до същността и как ние може да допринесем. Докато сме само в нашия ум, ние виждаме 5% от проблема. Така е, наистина, как да съчетаеш мисия и бизнес модел и защо не е нужно да избираме едно от двете, те могат да върват заедно? Да, това е страхотен въпрос. За мен те отговарят на различни въпроси. Както ти спомена, много е важно за всеки един предприемач да задава много въпроси. Така че за мен мисията е моето защо. Защо този бизнес съществува? Каква е стойността, която този бизнес носи? Какво този бизнес прави различно в света около нас? Така че това е въпросът защо. Бизнес модел е въпроса какво прави и как го прави. Така че мисля, че двете могат да вървят заедно и тук има много хубава книга на Саймън Синек, който казва започни с защо. Така че първият въпрос е защо, след това как, след това какво и така големите лидери вдъхновяват действие. И тук мисля, че е важно да кажем, че всеки бизнес в крайна сметка се предполага да бъде воден от мисия, не просто социалния. Какво е твоето мнение тук? Така е, наистина всеки бизнес лично за мен трябва да има някаква мисия, някаква идея, която да следва, защото просто ако нямаме идеи и не искаме да се борим за някаква кауза, то тогава защо го правим? Лично за мен смисълът на това да правиш бизнес, как звучи. Да имаш бизнес, който да управлява големи активи с много клиенти на година, да имате мултимилионни обороти и всъщност това да имаш след това възможността и влиянието да помагаш на средата около теб, да можеш да дадеш, бяга ми думата на български, да можеш да дадеш импакт, да върнеш обратно към обществото и тогава единствено има смисъл да го правим, така че за мен бизнес без мисия е все едно да нямаш нищо горе-долу, ако може. Така да се каже, извинявам се, че е малко по-рязко, но общо взето горе-долу това е моята гледна точка и винаги до сега съм работил в компании, някой ден ако създам собствена са компании, които са с мисия и визия, така че когато се печели всъщност да се връща към обществото, защото това за мен лично е изключително важно. Да, и слушайки те, това, което се замислих е, че има толкова много проблеми в света около нас и ако ние сме отворени към тези проблеми и търсим решения, ние можем да правим бизнеси по много различни каузи.
Но това, което поне лично за мен е барометър е с какво се свързвам най-силно, какво е това, което ме привлича, кое е това, което ме кара да горя вътрешно. Тъй като това е проблем, за който наистина аз ще отида и аз ще го разреша с страст, с визия. Това ще е нещо, което ще ме пали вътрешно. И това прави разликата за мен между идеите, които по някакъв начин ще си останат в килера на моето съзнание, или идеите, които аз ще отида и ще случа. Тъй като нали, една от основните характеристики на предприемача е вярата или визията. И това е свързано с това, което те задвижва напред. Така е наистина. Какво ти даде участието в тези предприемачески състезания, в които си участвал 2 години в Innovation Station и в някои други, тъй като едната година си бил първи, след това втори? Ако не се бъркам, разбира се, с изключение на наградата, това, че сте били в челните позиции като отбор. Има много ползи. Първото нещо е, че за 24 часа или 48 часа ти преминаваш през процес, който в нормалния живот, ако мога така да се изразя, би ти отнема много повече време. Защото ти дефинираш проблем, ти събираш екип, в който да работите по този проблем. Имате хора, с които са потенциални клиенти на решението, което ти имаш да предложиш. Има ментори, които са специалисти в различни области, лише маркетинг, продажби, технологии, така нататък, финанси, които да те подкрепят в процеса. И накрая имаш възможности да презентираш пред инвеститори, имаш възможност да презентираш пред жури. Така че нещо, което може би отнело месеци в реалния живот, ти можеш да го тестваш само за уикенд. Така че това е първата голяма полза. Втората голяма полза е, че ти се запознаеш с много хора, които са подобни на теб, с сходни цели, с сходни ценности, с сходен подход към живота. И мисля, че тук се съгласиш с мен, че това е безценно. Накъде е тръгнал сам предприемач? Стойността е в това, че заедно сме по-силни. И трето нещо тук е знанието и опита, който придобиваш от ментори, от хора, които имат повече опит. И това ти дава едно голямо предимство, защото едно е ти да търсиш отговорите на въпроси, дали ще е чрез личен опит или чрез четене на книги, както си говорихме, и друго е ти да имаш експертизата на някой, който е прочел стотици или хиляди книги, или пък е тествал 10 бизнеса и можете да е наготово някаква информация. Така е, наистина, това е много интересно и това за мен лично е най-важното от всички такива академии, акселератори, хакатони и така нататък, в които участваме, че именно намираме една много така интересна среда на хора подобни на нас с близки виждания, защото може би някой дори да не се получи с екипът, с който сме участвали, то тогава можем да се намерим с хора, които са част от тази програма и са били част от други отбори, но след това просто да се срещнем, да видим, че имаме обща визия за нещата и да създадем нещо извън самата програма със знанията, които сме получили там. Да, и слушайки те, това, което ми хрумна е, че ние участваме обикновено в този тип програми, за да работим върху идея, която може да сработи, може да не сработи. Ако трябва да сме честни, в повечето случаи не сработва. И това е окей. Но най-голямата стойност е, че ние, не съзнавайки, ние работим върху себе си като предприемачи. Ние ставаме по-добри с всяка една итерация, с всяка една нова идея, всеки един нов бизнес, ние ставаме по-добри предприемачи, което е истинската стойност, защото един ден можеш да си долу, другия ден да си горе, после пак да си долу, но когато ти си изградил начините на мислене, ти си изградил качествата, ти си изградил връзката с хората, ти винаги можеш да стигнеш там, където си поставя за цел да бъдеш. Така е, наистина. Емо, благодаря ти много. Това мисля, че е един хубав финал на нашия разговор, за това, че трябва да си поставяме цели, да участваме в състезания и да се борим за нашите цели и идеи и да продължаваме да работим.